Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Cluster Truck. Това е една нова игра, която наскоро излезе и... Даже не знам дали реално излезе или просто ми дароха някакъв бета ключ. Мисля, че е бета, но все пак време е да започваме, пора да видим контролите, защото не знам. Значи това се движиме, Jump Ability, Brute Ability, Escape, глупости, добре. Да започваме. Така, започваме от първо ниво. Ето я и самата игра. Охо! Целта на играта е да стигнем до гола, ето там, който е. Първо ниво, very easy. Next level. Играта ще става все по-трудна. Това е това наша битка с Мауса. Вау! Смазаха ме. Добре. Втори опит. Yes! Втори левел комплитът. Дали ще успея да мина всичките? Те стават все по-трудни. Уху! Ето е катастрофата. Стана. Да. Ехе, не мога да отсега. Нито един. Не се стана. Уху! Yes, бе! Like a boss. Играта си е готина и се надява, защото е от ния хардкор битките. Ей! Точно преди финала! Фак! Къде съм? Отпира. Музиката е една надъква, ще ви кара да играете още повече. Ох, о ма гъ! Това дека изписаме какво ме оплаши някакво. Добре, финиширай го. Става една така. Това е това първи левел. А ние докато си гуме накрая. Фак, не цели. Се свикнаме. Е, внимателно, внимателно, да нямат катастрофи. Опа, рисковани джумп. А така. Арабе, колко са на един левел, бе? О, what the fuck? Мале! Мина! Кога съм бях? Нивата са доста дивички, както ми бях. Ле-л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 е
Един се измъкна. Този не е отляво. Ето пич. О, този път не се. Аре бе. А! Защо? Защо скочих? Дайте, аз ще стана на тук път. Това го минах едва едва, признавам си, беше на косъм през цялото време. Направим една кайма. А така, музиката. Стресаме като бухмук. Тук обаче с скоци, това не ми харесва. Не, не. Фак! Защо да фак моста? Е на кътрен! Като в кътра в мозве е. Не стигна. Топът, че стигна. Тук много пахивейте. Добре. Къде съм аз, бе? Добре, защо? То реално нямаш кара, премина. Много се забавих на този ниво, какво мислите? Леле! Чакай да попадна! Това е бас якото! И в същото време бас другото! Не! На гумата му, фак! Малко по-средно ще трябва да ме. Не мога да повярвам. Минахме първото ниво. Също това са първите, първите 10. Да. След това имаме World 2 и за сега са само тези. Плюс че имаме и къста мапове, имаме и някакви абилити, тук глупости, не знам това какво е. Но хора, надявам се първият епизод на играта да ви е харесал. Ако искате да я доиграеме, харесайте този клип, посетите ми коментар и се молите за моят канал. Здравейте си до всеки ден. Боричах с мен, ще си имаме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.